да видим в кои части на една Select заявка можем да влагаме други заявки. Всяка една Select заявка се състои от три основни клаузи. Имаме Select, From и Where. И отговора на този въпрос е, че можем да влагаме заявки във всяка една от тези клаузи, стига да спазиме ограничението на съответната част. Като начало ще разгледаме как можем да вложим заявка в From клаузата. Влагането на заявка в From е, така да се каже, най-естественото нещо, защото вложената заявка всъщност представлява източник на данни, а From обикновено съдържа в себе си източника на данни за заявките. Ограниченията, които действат върху вложената заявка. Вложената заявка трябва да има псевдоним, с който да се обръщаме към полетата, които са влезнали в нея. По отношение на редовете и колоните, които връща вложената заявка, няма абсолютно никакви ограничения. При From имаме пълна свобода да направим заявката такава, каквато ни е необходима. Нека да видим как може да стане това нещо. Като първи пример ще разгледаме кой служител от таблицата Employees, колко поръчки е обслужил. Срещу всяка поръчка, която е обслужил даден служител, стои неговото ID, Employee ID. Ето тук 3, 4 и така нататък. Тоест от таблицата Orders можем да пресметнем кой служител колко поръчки е обслужил. От таблицата Order Details можем да пресметнем продуктите, които дадения служител е продал. Връзката е през номера на поръчката и можем да пресметнем за всяка една поръчка или общо за всичките поръчки на каква стойност са те. Тоест тези три неща сега ще се опитаме да ги получим в един резултат с една заявка, в която има вложени други заявки. Нека като начало да направим заявката, в която ще видим кой служител колко поръчки е обслужил. Select, From, трябва ни таблицата Orders, тази заявка е лесна. Ще сложим псевдоним O1, колоната Employee ID и тук ще сложим Count с звезда, Count Orders. Трябва да групираме Group By Employee ID. Така, ето това е заявката. Когато я изпълним, ще получим следния резултат. Излизат ID-тата на всеки един служител. Срещу всяко ID стои колко поръчки е обслужил. Без да изтриваме тази заявка, ние малко по-късно ще я използваме. Ще направим заявката, с която ще пресметнем колко продукта е продал и на каква стойност са тези продажби. Select. Трябва ни таблицата Orders с Inner Join. Ще свържем с таблицата Order Details. Връзката е между колоните Order ID от двете таблици. Значи D1 Order ID с O1 Order ID. Колоните, които ни трябват, са Employee ID. Ако напишем Count със звезда, Count със звезда са продуктите. Sum от Unit Price, от таблицата Order Details, трябва да вземем Unit Price. Да умножим по Quantity, количеството. Тези суми ще ни дадат сумите на поръчките. Тъй като в момента номерата на поръчките не участват по никакъв начин в заявката, ще се получи сумата на всичките поръчки, които обслужил дадения служител, а не на всяка една от тези поръчки. Групирането на тази заявка трябва да го направим по Employee ID. Когато изпълним заявката, ще получим следния резултат. Излизат номерата на служителите, броя продуктите и сумата на поръчките. Тези две заявки можем да ги обединим в един резултат с още една таблица, тъй като искаме да излезнат и данни за самия служител. Примерно имената му можем да изведеме или каква му е длъжността. Ето тук имаме last name, first name, title има и така нататък. Обращението към него. С каквито колони изберем от таблицата Employees можем да ги изведеме. Пишеме Select From таблицата Employees. Inner Join, тази таблица е свързана с ето тази заявка, която направихме преди малко. Ето тук сега е задължително да сложим псевдоним на тази таблица, примерно V1. Когато се обръщаме към таблицата Employees, слагането на псевдоним е наше решение, зависи от нашите желания. Можем да не слагаме псевдоним, да цитираме цялото име на таблицата. Слагането на псевдоним за тази вложена заявка е задължително, не е въпрос на предпочитание или желание. Връзката между тези две таблици on V1 employee ID равно на E1 employee ID. Inner join. Следващия източник на данни ще бъде втората заявка, която ще вложиме.
V2 можем да означиме. Ние избираме имената на тези псевдоними, казваме on employee ID равно. Сега можем да я свържем или с V1, или с таблицата employees. В случая няма толкова голямо значение, тъй като и трите множества от данни съдържат по 9 реда. Така че тук наистина няма особено значение. Аз ще свържа с employees. Employee ID в employees е първичен ключ. Това ще е добре. И така, имаме трите множества от данни. Остана да напишем този select. E1 last name. Всъщност преди last name можем да сложим first name. Значи first name, last name. Така, след това слагаме броя на продуктите, които е продал този служител. Ето това е от V1 count products. След което слагаме колко са поръчките, count orders, т.е. V2. Така и накрая слагаме sum orders. V1 sum orders. Добре, ето това е заявката. Има едно много съществено ограничение, когато избирате кои колони да цитирате. Във външната заявка, т.е. ето тук, и в останалите части на външната заявка, важи за where клаузата, можете да се обръщате само към онези колони, които са влезнали ето тук в частта select. Т.е. ако колоната има в таблицата orders, например, но не е включена в select частта, към нея не може да се обръщате. Тя просто не съществува за външната заявка. Така че внимателно трябва да прецените тук отгоре какви колони трябва да сложите. Това е заявката, остава да изпълниме и получаваме ето този резултат. Значи Nancy 345 продукта е продала, 123 поръчки е реализирала на стойност 202 143,71 цента. Майкъл, Андрю и така нататък за всички служители. Тоест виждате, този резултат може да бъде получен само с такива вложени заявки. Това е влагането на заявка в From.